Така, отиваме сега в Второ Солунци. Второ Солунци, 1 глава, 8 стих. В пламенен огън да даде, пази Господ, възмездие на уния, които не познават Бога, и на уния, които не се покоряват на благовестието на нашия Господ Исус. Много страшен стих бих казал. И благодаря на Бога за този стих, защото този стих ни кара да бъдем много внимателни в Божите неща. Защото тук не казва за нечестивите, не казва за невярващите. Това е обръщане към вярващи, към солнците. Солнци, които помните в първо послание солнците, солнци, колко голяма вяра са имали, колко много се говори за техната вяра и техната дела, като християни. Към същите тези солнци, във второто послание апостол Павел какво силно нещо казва. В пламенен огън да даде възмездие на уния, които не познават Бога, и на уния, които не се покоряват на благовестието. Значи, както искате, така го разбирате. Значи, това се отнася не само за невярващи хора, които не са преди Бога. Това се отнася и за вярващи хора. Защото много хора, в нашите, в евангелски църкви ходят, в други църкви ходят, казват, че са вярващи. Дори сред нас, но да няма такъв човек. Но аз съм длъжен да го кажа, да знаем. Всеки да внимава. Непознаването на Бога до какво води? В пламенен огън, въздаване от Господа. Тези, които не се покоряват на благовестието на Христос, също с тях това ще стане. Затова, нека нашата цел да бъде, и нека това не го приемете като фанатизъм, или, не знам, или човешки приказки. Приемете го от Божие Слово. След като Господ така говори Словото си. Значи ние като хора, които казваме, че се боим от Господа, искаме да сме му угодни, би трябвало да го съобразиме това в нашите действия и да се стремиме към едно правилно, добро, истинско угодно на Бога познаване на Него и не противение на Неговото благовестие. Защото човека, който познава Бога, той приема и благовестието. Апостолите на Насто казват, който от Бога, той слуша, той приема нашите думи. Даже сами Исус мисля, че го ще казва някой в едното Евангелието. Който от Бога, той слуша, той приема който от Бога. А ние като хора, които претендират, че са Божии, нека се стремиме да имаме едно все по-добро познаване на Бога и съгласие да се покорява на благовестието на Господа, което не е нищо друго за учението на Бога. Учението, което Христос е изявил. Това е благовестието. Всичко в едно свързано. Така, свършваме сега. В Колосяни отиваме 1.28. Колосяни 330. Зад се връщаме малко. Колосяни 1.28. Това е за Христос. Него ние възгласяваме, като съветваме всеки човек и получаваме всеки човек с пълна мъдрост, за да представим всеки човек съвършен в Христа. Затова се и трудя да се подвизавам според Неговата сила, която действува в мен е мощно. Значи, вижте апостол Павел какво казва. Пак ще го прочита, за да го запомним по-добре този стих. Възгласяваме Христос, като съветваме всеки човек и получаваме всеки човек с пълна мъдрост. Ако ние искаме да сме поддържатели на апостол Павел на Христос, а апостол Павел казва, че иска да бъдем негови поддържатели на Христа, значи ние трябва също да съветваме всеки човек. Значи, когато Господ даде тази възможност, защото всичко е от Бога чрез Бога. Нали? Затова казвам, когато Господ даде. Молете, търсете, искайте, Бог ще даде такива ситуации. Съветвайте хората, с които говорите. Получаваме всеки човек с пълна мъдрост. Значи мъдрост трябва. Защо мъдрост? И то пълна мъдрост. За да си подготвен, за да не те изненада нещо, което човек може да ти каже или нещо може да направи. Това се казва пълна мъдрост. За да представим всеки човек съвършен Христа. За всеки един, който претендира и казва, че човек не може да бъде съвършен на тази земя. Ето това е отговора на неговите думи. За да представим всеки човек съвършен Христа, може да бъде човек съвършен, но съвършен в Божия смисъл, така както Господ иска да разбираме тази дума, а не според нашите разбиране. Лично аз много пъти ми се случва да говоря с вярващи хора, които са и проповедници, и твърди пастори, и твърдат, че няма съвършен човек. Да, апостол Павел друго казва. Това неговата цел и това човек да го е правил. Имало е такива. И вярвам, че сега има такива съвършени хора. От Божия гледна точка съвършени. Едно, ходи по Бога 350 години и Господ го е взел. Това е съвършен човек.
По-натам ще говорим, когато Господ даде съвършенство. Какво означава и как да го разбираме. Но нека това да ни бъде като един много голям стимул за всеки един от нас. Нека се стремим към тази пълна духовна мъдрост, към това съвършенство, познаване следа на Господа, защото един ден това е нещо, което ще ни препоръча пред Господа. Не е нещо друго. И последния стих, аз за това си трудя, да се според Неговата воля, която действува в мене мощно. И според Неговата сила трябва да е. Според Неговата сила, да, която действува в мене мощно. Значи, ето, пак, апостол Павел тук не казва, че силата от Бога, която Бог му е дала за изцеление, за чудеса и освобождение за спасение. Не. Казва, че всичко това той ще го прави. Чрез силата на Бога, която действа мощно в него. Така и ние, нека да искаме от Бога да не тази негова сила, която единият резултат от силата на Господа в нас ще бъде точно това. Пълна духовна мъдрост, увещаване на всеки човек, да стане подобен на Христос, да стане съвършен от Господа. И тогава, когато вие говорите думите на Господа с Божия сила в вас, тогава човек, който чува тази сила на Бога, ще го докосва, ще му свидетелства. И човека ще каже, и този човек ми говори на мене като другите, като един, който има власт. Не като един имат власт в мен. Защото това е властта на святите. Това е силата на Господа. Нека всеки един от нас така да го знае това.